Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да организирате своите дизайни, за да може да ги намирате по-бързо, тъй като аз вече имам над 600 създадени дизайна и просто като тръгна да търся нещо, доста се затруднявам. Затова сега ще ви покажа как вие да започнете да ги организирате още от самото начало, за да избегнете лутане и губене на време като цяло. Започваме от началната страница на Canva. След това отивате на проекти и горе в десния тъгъл ще видите бутончето добавяне на нови. След като кликнете върху него, ще видите, че имате възможност да създадете нова папка или курс. Може да качите също някакъв дизайн или да импортнете съдържание от приложение. В този случай аз избирам папка. Искам да си направя нова папка за Canva дизайните, които са за онлайн курсът ми. Затова ще напиша така: Canva Online Course. След което имате опция да споделите тази папка с някой от вашите приятели или колеги и натискате продължаване. Папката вече е създадена. Ето тук, от тази опция може да видите всички папки. Това са моите папки, които съм създала. Връщам се на всички. Ето папките, също изброени, както и дизайните. Може да качвате, да вкарвате дизайните в папка, като ги приплъзвате. Например, ето така. Просто задържате с мишката и приплъзвате. Ако задържите, самата папка се отваря също. Връщам се назад. Има още една опция, с която може да вкарвате дизайните в папките, като кликнете на трите точки и преместване в папка. Ето, премествам го тук. След което искам също този дизайн да преместя тук. То избирам папката. Премести. И така. Връщаме се в начало. Тук имаме всичките дизайни. На проекти се виждат папките с нашите дизайни. Имайте предвид, че дори дизайните да са преместени и организирани по папки, те пак ще се виждат тук. И изглежда се едно не сте успяли да ги преместите, но всъщност са в папката вече, както можете да видите. От тук имам Canva два елемента. Точно тези елементи, които съм преместила. Надявам се, че това видео ви е било полезно и не забравяйте да кликнете на линка в описанието за повече информация относно моят курс за начинаещи с Canva. До скоро! Хубав ден!